Добро утро, слушате у нас в 7 сутринта. 436 нови случая на коронавирус у нас. Това е най-големият брой от началото на епидемията. При направени 5431 PCR теста, това означава, че 8% от изследваните са заразени. 971 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 57 в интензивни отделения. Излекувани са 131 души. 8 са починалите с коронавирус за последните 24 часа. Най-много са новозаразените в София 135, следва Пловдив с 40 и Бургас с 38. България и Съединените американски щати подписаха военна пътна карта 2020-2030. Това стана на среща между министра на отбраната Красимир Каракачанов и американски секретар по отбраната Марк Еспер в Пентагона в Вашингтон. В рамките на програмата за чуждестранно военно финансиране на Държавния департамент се очаква България да получи 15 милиона и 400 хиляди долара за изграждане на критични способности на въоръжените сили, научи посветил нас от свои дипломатически източници. С 8 милиона от тях би трябвало да бъде изграден център за киберзащита в България. Очаква се още 810 хиляди щатски долара да бъдат заделени в подкрепа на обучението и оборудването на българските вертолетни екипажи за подпомагане на антитерористични операции. 11 милиона долара в подкрепа на сигурността и още 1 милиони 700 хиляди за различни видове обучения. Евродепутатите ще гласуват поправки в резолюцията за върховенството на закона в България. В парламента в Брюксел депутатите ще гласуват по внесените 49 поправки, повечето от които целят да смекчат част от критичните точки срещу управляващите у нас. Поправките са внесени от малтийската евродепутатка от ТНП Роберта Мецола и българският ти колега Ангел Джамбаски, който е внесъл 9 поправки. Резолюцията ще бъде гласувана утре. Но в случай на COVID-19 в Белия дом, съветникът на президента Стивън Милър е поредният заразен служител на Тръмп. Милър потвърди, че е с коронавирус, но не се разкрива какво е състоянието му. С него броят на потвърдените случаи на заразяване от най-тесния кръг на Тръмп става 13. Вчера американският президент беше изписан от болницата и предизвика критики, след като демонстративно махна маската си. Лекарите му съобщават, че той няма симптоми, но продължава да бъде заразен. Междувременно Тръмп нареди замразяване на преговорите за отпускане на финансова помощ на засегнатите от пандемията. Според него планът за подпомагане на бизнеса трябва да бъде обсъждан след изборите през месец ноември. Решението му даде светкавично отражение върху борсите, които отчетоха силен спад. Кандидатът на демократите Джо Байден заяви, че предпочита насроченият за 15 октомври втори дебат между двамата да бъде отложен. След часове един срещу друг ще се изправят кандидатите за вице-президент, републиканецът Майк Спенс и демократката Камала Харис. Двамата ще бъдат разделени от плексигласова преграда. Поглед към спорта, но от света на магията, 11 британски града вече имат свои собствени отбори по Куидич. Поводът, най-любимият спорт на магиосниците от Хари Потър, да напомни за себе си, е нова книга на писателката Джоан Роулинг «Куидичът през вековете». В луксозно илюстровано издание са представени някои от най-добрите британски отбори, а градовете, които се споменават в книгата, получиха специални банери и знамена на отборите си. Макар и в книгите Куидичът да се играе на летящи метли, британските ентусиасти основаха своя Куидич федерация и дори предстоеше световно първенство, което се отложи заради пандемията. В Куидича има и българска следа. В четвъртата книга за Хари Потър отборът на България играе финал на световното първенство, а българският търсач Виктор Крум е считан за най-добрият за своето време. Още актуална и проверена информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.